Сега, около ситуацията с класа прослужено време. Ще падне ли или няма да падне? Има като че ли немалко аргументи и в едната посока, и в другата посока. Вчера в студиото на Европа сутрин гостува и финансиста Мика Зайкова. Тя направи своят коментар именно по отношение на темата, като в ситуацията анализира и аргументите на синдикатите от една страна и на работодателите от друга страна. Посочи и своята позиция, разбира се. Но сега ще ви предложим да чуете конкретно какво мислят по въпросът Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал у нас и Ася Гонева от КНСБ. Добромир Николов осигури мненията и на двамата. Господин Велев, какво е становището на работодателите за намерението на правителството да отпадне прослуженото време? Така, знаем, че вие също сте се срещали с тях и смятате, че най-общо казано това е отживелица, как мога да речем, или да не бъркаме думата точно. Да, това е една реформа, която отдавна трябваше да се извърши. Няма друга страна в Централна и Източна Европа, която да е запазила тази отживелица от административно-плановата икономика. При пазарната икономика заплатите се договарят включително и проценти за прослужено време в колективните трудови договори. Никъде административно държавата, чрез акт на Министерски съвет, не определя такива доплащания. Нито е архаизъм, нито е нещо, което го няма в Европа, както потвърди един друг известен европеец, чиято структура е тук на Лабин. Има и в Европа, и в Канада, и в Штатите. Така наречения seniority бонус съществува. На езика, който аз предпочитам, е ансиенте. Т.е. във всички случаи се отчита това, което тук наричаме клас. Веднага искам да кажа, че се тиражира една лъжа, а именно, че така ще е да се намалят заплатите на хората. Нищо подобно. Предложението е тези проценти за прослужено време, класове, да бъдат включени в основната заплата. Тоест по-правилно да се каже, че основните заплати на хората ще се увеличат с съответните проценти за прослужено време, които имат в момента. Хората са гневни, ужасно гневни. Надявам се, вие четете реакцията по сайтовете. Не бих казала, че е лицеприятно по отношение на тези, които се изказаха по този начин, защото не можеш да ме убеждаваш, че трябва да вървя към Европа, като намаляваш на хората и взимаш това, което те са завоювали и което е придобило гражданственост в подходите на заплащането в нашата страна. И още веднъж повтарям. Дебела лъжа, опашата лъжа е, че няма такова нещо никъде. Всичките договори, в които има бареми или таблици на заплащането, съдържат подобно нещо. Било като добавка, било вътре в самото формиране на основната заплата. Никой няма да получи по-малка заплата, нещо повече, ще получи една по-голяма основна заплата, която ще продължи да расте в зависимост от ръста в икономиката. Защото последните няколко години сме свидетели на един ръст на минималната работна заплата от порядъка на 10%. Средната работна заплата догонва този ръст също. Виждате, за първото тримесечие на тази година ръста на средната заплата е 10%, за миналата година ръста на средната заплата е 9,8%. Изобщо в годините след кризата, а и в годината на самата криза, минималната работна заплата е нараствала с 10 и над 10%, а средната работна заплата за страната е нараствала с минимум 5%. Между 5 и 10% растат доходите на хората средно според националната статистика. Преди кризата имаше и по-високи ръстове. Те бяха порядъка на 15 до 25% е стигало среден ръст на доходите за една година. Виждате, че не този клас от 0,6% е причината за ръста на доходите и неговото отпадане няма да доведе до замразяване, камо ли до намаляване на доходите. Всъщност това е един от доводите на синдикатите, доколкото разбираме, че това е едва ли не единствената актуализация на заплатите, която се прави автоматично. Въпросните прослужено време, всяка година се добавя нещо към заплатата. Това е... Трябва ли да има автоматична актуализация, е въпрос. Работил, не работил, може да работиш и по-лошо, но заплатата ти автоматично расте. Защо? Това става за сметка на тези, които работят по-добре. Защото по този начин се дискриминират младите хора.
Един млад човек с същите резултати от труда получава заради този клас по-малко и затова младите хора бягат. Не бих си позволила сега да кажа, че това е правителствената политика, защото в приоритетите, които ние видяхме, прочетахме, сега чакаме всеки момент правителствената програма, нямаше такъв ангажимент, нямаше дори такава заявка. Така че двата синдиката с подписите на двамата президенти се обръщат днес към министър-председателя писмено и желаят, заявяват, настояват да бъде даден ясен отговор както от самия премиер, така и от страна на правителството. Това солови политически акции или са на лицата, които се изказват, без да имат някакви пълномощия, или това е нещо, което е част от играта, ако мога така да кажа, част от артилерийската подготовка. За жалост обаче вече ври екипи. Пак повтарям, премахването на класове не води до намаляване на работните заплати, води до увеличаване на основните. Оттам нататък, както и в държавната администрация, където се проведе тази реформа преди няколко години, държавните служители нямат клас за прослужено време. Вижте, ползва се опита на министър Дянков, защото по негово време, под егидата на така наречената административна реформа, една бъркотия беше създадена в държавните учреждения, където се направи това упражнение. Взе се допълнителното възнаграждение за продължителна работа и се вкара в основните заплати на хората. И сега на нас ни обясняват как нищо страшно няма, бе, хората нищо няма да загубят. Само че, да ви кажа ли какво стана тогава? На хората с много нисък опит, с много по-ниска резултатност, трябваше да се увеличат заплатите тогава, за да не се наруши принципа, който има и международно и вътрешно значение за равен и равностоен труд, равна заплата. Не може и аз да съм началник отдел, примерно и вие, и да имаме различни основни заплати. А когато се вкараха тези добавки в основната заплата, това се получи. Обидиха хората с висок опит, с продължителен стаж, наградиха тези, които бяха с по-малки постижения, защото никой не може да ме убеди, че бекграунда на един работещ, където и да е той, няма значение. Това, което той е минал. Размахва се плашилото отново от синдикатите на протестите. Нека да е ясно, че синдикатите обхващат една десета от трудовите ресурси на страната. Една десета от осигурените хора в страната. Тоест една десета от работещите. Само в нашата организация има повече заети в членовете на нашата организация, отколкото в двата синдиката заедно взети. Защо синдикатите говорят от името на всички трудещи си и от името на младите ли говорят, които са дискриминирани очевидно по признак възраст чрез тази система? Ако тя беше хубава, щеше да има в Европейския съюз. Нещо повече, ние възнамеряваме да подадем сигнал и в Европейската комисия, и в нашата комисия по защита от дискриминация, защото това е абсолютно отживелица и е ярък пример на дискриминация. И така, спорът очевидно е на лице. Чухте и видяхте позицията и на работодатели, и на синдикати. Очакваме сега решенията и какво ще се предприеме реално от тук нататък. Ще има ли протести, за каквито стана въпрос въобще, как ще реагират и едните и другите. В крайна сметка, решение на правителство и на хората, които ни управляват и онези в парламента. А това, с което ние продължаваме още теми, спираме се на международната преса, след което ви пускаме и още спорта.